И за какво смърди днес ще играем Майнкрафт, но няма да наричаме нещата както са. Пример, няма да наричаме диамантите. Трябва да измисляме нещо. Пикакс няма да бъде пикакс. И така нататък. Да. Малко трудно. Ще направим такава поредица. Ще кръста света. Не казвай блока. Не казвай името. Не. На нормално. Нямам модове. Ще запазваме на инвентар. Тръгнах читове. Да пазваме на инвентар. И тръгваме! И например леглото може да бъде sleep. Sleeping. Лианестата гора. Има много не ще въжещата гора. Ето това се нарича въже. Въже. Имаме кафяв кокос, който ми дава кафяви кокосови зърна. И тук по-светъл кафяв кокос. Ми дава още кокосови зърна. Вземаме кафяв. Джунгълско кафяв. Ето, знаете, че не е, нали? Такова ми е... Не. Това ще бъде... Вземаме кафяв. Голяма... Вземаме зелените пръчки. О, не, засех пръчките. Трябват ми. Не. Има да се предам. Ще чупа зелените пръчки. Ага. Имаме гански. Хора, не знам, що ме кафяво. Що вземаме кафяво? О, имаме друг вид кафяво. Това е тъмно кафяво, това е светло кафяво. Кафяво, значи кафяви сте дървета. Добре. О, вземаме храна до живот. Вземаме храна до живот. Много храна. Вземаме половинки. Червената половинка. Вземаме много от тази червена половинка. Ще виждате как е половинка и червена. Вземаме много червена половинка. Взехме 39 червена половинка. 44 половинка. Скокло! Здравей, Скокло! И още едно Скокло. Бам! Бих за първи път. О, Скокло за първи път. Хора, много извинявам. Имам 3 живота. Това ми е втория. О, да, това забравих да го кажа. Зеленото ботс. Да, зеленото ботс.
зелено и имаме изсъхналото кафяво. Не, изсъхналото дръвце. То иначе какво? Да, забрах, не мога да излизам. Имаме по-голямо зелено бодливко. Зелен бодливко. Взимаме по-малко светло кафяво. И правиме 3 на 3. Измислих му име. 3 на 3 квадратче. Виждате тук. Виждате. Тук е 3, тук е 3, тук е 3, тук е 3. Тук е 3, тук е 3, тук е 3, тук е 3. И квадратче, 3 на 3 квадратче. Имаме 3 на 3 квадратче. Сега правиме бухалки. Защото е като бухалка. И правиме нощче. И след това правиме ето така. Правиме дрилче. И така резачко. Взимаме 3 на 3 квадратче. Ето елар. И то голем. И тук е тонове от знаете какво? Грух. Здравей, грух. Намерихме сивичко. Имаме и муму. Знаете, това е муму. Вземаме сивичко. 8 сивичко. С това сиво вземаме съчупено сивичко. Виждате как. Знаете как се получава някакъв меската и ние нали така го чупим. И то се напука там на чупено сивичко. И така трябва да имам 8. Готово. Таковаме 3 на 3 квадратче. Махаме кафявото нощче, кафявата резачка и кафявия дрил. Имаме апгрейд на дрил. Правим още бухалки. Сега вземаме апгрейдната резачка. И сега имаме и апгрейдното нощче. Ние ще го наричаме сивото нощче, сивата резачка и сивия дрил. Тук имаме много зелени точки. Имаме Кунг-фу панда. Защото не е точно името. Второто такова е името на... Що ме е добавено кунг-фу, значи не се брои. Имаме кунг-фу панда. Що имаме кунг-фу панда? Нали трябва кунг-фу панда? Имаме... Те се казваха така. Ето вижте. Имаме жълта тревичка. Там чак толкова, но имаме още няма защо в кафявата горичка. Нас хора подизбравам и си измислям нови имена. Да. Има много зелени парчета. Не мога да се измъкна в пътя. Имаме синичко.
Имаме... О, не, имаме воден Шрек с тройното нощ. Като в нощта му синьо и тройно. Този подводен Шрек с тройно нощче ще да ме убие. Видяхте ли как го хвърли някъде тук и ми търси. Ето го там, но онзи не е за съвец. Ето го, видите го. О, не, той идва. Идва тук. О, не, ето го, подводен Шрек. Могат да излизат. Нощ. Ще се бием с подводния Шрек. Бягай. Подводен Шрек. Подводен Шрек. Малко е смешно как ги викам. Подводен Шрек. Епизода вземаме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Пустинен Шрек. Беше на гледайте го. Виждате ли го? Ето той ми чака. Искам да убием като да кръвна през един пустинен Шрек. Очаквайте още един епизод.